Ето я машинката как работи с агрегатор. Си работи перфектно. Почиства се, само като се дигне тук от този болт, се дига цялата машина нагоре. Направо слава запие. Да. Той ще го чекаме. От тук излизат чепките от този край. Да. Кажете, доволни ли сте от машината? Много сме доволни от машината, много добре мери. 2 тона на час работи. Да. Хубава машинка. Идеална е. Да. И най-вече ето ги с агрегатче работи. Генератор за ток. И няма никакви проблеми. Ето и до банката тук. До блока. Намираме се в квартал Люлин. Квартал Люлин, София. С 11 машини на пазара в Люлин.